решихме, че ще спреме в село Неофит Рилски и ще видим историческия парк, който е голяма забележителност тук и ще го снимам и ще ви го покажа. Път за вкъщи спираме на историческия парк, който се намира в село Неофит Рилски. Паркинга е доста голям, хора, може да се спре. Let's go! Да видим какво има тук. Значи тук имате вариант за екскурзовод. Има и книжки, които струват по 3 лева. Входът е по 35 лева на човек. Историческия парк е тематично-културно-исторически комплекс, разположен край село Неофит Рилски, община Ветрино, област Варна. Работното време е всеки ден от 10 до 6 часа. Паркът е само на около 33 км от Варна, по международен път Е70. Паркът заема площ от 140 декара, но в плановете е да се разшири до 500 декара. Паркът е устроен като музей на открито, разделен на зони, съответстващи на различни исторически епохи от епохи като неолит, халколит, през тракийската и римската до първата и втората българско царство. Какво може да видиш и да правиш? Атракции и преживявания, които предлага историческия парк. Стрелба с лък, гладиаторски игри и средновековни дуели, разходки с лодка, оффроуд приключения с джип, културни работилници, изработка на керамика, накити и други. По информация ми казаха, че има много интересни баници. Сега да видим дали има тракийска рецепта с лимец, меню, мобил кафе. Ето ги баници. Меджун ябълки. Силкун ябълки. Баница с вишна от района на Велико Търново. Е така, май. Младишка. И там от другата страна. Май се избрах хора мумина вишлявка, баница с вишна от района на Велико Търново. Интересни лимонади, така като гледам, бъз, дракон, малина. Колкото един 20. Това май вино е за нас без стабилизатор и без захари. Хайде да видим баницата, дали ще е вкусна. Има кърджалийска баница с кокошка, но не мога да зумна. Баница с прас и кайма. Това е тази врачанска баница. Хаскова картофеница с картофи и чубрица. Какво е това? Майстор баничар ги прави в нашата кухня. Много са хубави. Смесено ми е ябълка, портокал, морков и манго. Това е за гладни. 24,38. Баница с вишна и лимонада от дракон. Хора, за 2 парчета баница, една лимонада и един сок оставихме 24 лева. Хора, баницата вишна е доста интересна. Даже ми дойде на къла да почна и аз да си готвя такива, ама здравословни някакви. За да сме във форма. Прави ми впечатление, че е леко сладко кисела. Заради самата вишна. И
Не е толкова с захар. Не е сладка. Доста интересно тук. Влизането 70 лева. 2 баници и 2 напитки 24 лева. Заслужава си. Страшна красота, много голямо спокойствие. Има и хубава храна. Интересна баница, верно има интересна баница. Ами хора, храниме патенцето. Има някакви златни рибки. Бели, много красиви, големи риби. Не знам дали се виждат на камерата. И сега да пробваме дали патенцето ядат фиш на една там шейка. Това голямото. Ето. Яща нашия канал Черпи. Който не се е абонирал за канала, може да се абонира и един палец нагоре. Камбаната. Да не забравим. Нахранихме патетата и тук решихме да потеглиме. Тук показвам леки загадъчни кадри. Това е само началото на езерото. То е огромно. Наистина доста голямо. Както виждате, е супер чисто, подредено. Тук щях да се пребия. Вече съм от другата страна. Открива се още по-голяма и красива гледка. И продължаваме напреде. Тук децата стрелят с лък. Много е интересно. Страшни замъци. Част от тези къщички или жилища са тематични възстановки, битови постройки, характерни за неолит, тракийски, римски, средновековен период и така нататък. Много яко! Тук ви показвам кадри как обикалям къщичките. Както виждате, всяка една от тях е различна по свой начин. Ей, това е за половината индианци. Това е индианска къща. Ей, виж, тук се хвърлят стотинки. Тук има брадва. Ей, виж, има стрели. С тия вълни няма как да не топли. Не, тая е пора. Ей, виж, тук има друго. Тук ще го... Това е къщата за моите хейтери. Ако не слушаш, наказан тук. Спиш в стая, в която има само легло. Хора, заповядайте в моите къщи. Къщата на Big Brother ли? Че гледай за какво става въпрос тук е. Хора, вижте какви яки неща има. Сърб. Рога. Ето е било да съберем. Тук има конче, което може да се язди. И пак тук може да се стреля с лъкове. Отивам при коня и се надявам да намери ликне. Здравей, конче! Здравей! Как си? Страх ме? Ей, хора, галя кончето! Оле, той е много пухкав. Уа.
Тук също стрелят с лъкове. Както виждате на видеото, хората си стрелят и оцелват машината точно. Продължаваме към тази крепост, но преди това ще минем през втория ресторант. Между другото, там се предлагат същите неща, както и в първия, така че няма значение в кой ще отидете. И тук ли са влиза? Тук говорим вече за дълги тунели, които са, както виждате, с различни стаи. Всяка една стая е различна отново по свой начин. Продължавам навътре към тунела и между другото малко ме е страх, не знам какво ще се появи. Вече влезнах. Това е направено като кръгче. Тук ще се опитам да го обиколя по-бързо, понеже това е тепърва началото. Има още две такива тунелчета, в които ще влезнем. Хора, много е яко. Много е интересно. Направено е супер интересно. Тук виждаме един малък саркофаг, в който се слагат парички. Много е яко, много е интересно. Всяко едно е супер различно и сега влизам в последното. Наистина си заслужава. Ето тук е последното. Обръщам ви камерата, за да видите. Това е последното, което е още по-интересно. Супер яко. Още малко до нашия край на влога. Така че, ако ви харесва това, което правим, може да се абонирате за канала, да дадете палец нагоре и камбанката, за да получавате известие, когато кача ново видео. Влизам в една от последните сгради, които има в самия исторически парк. Хора, това всичкото тук е от мрамор. Супер яко е. Куклите са като живи и са малко плашещи. Моля, не пипайте експонатите, пише. Показвам ви ги набързо. Хора, уникално е. Това е една от стаите, която се намира в сградата на първия етаж. Всичките експонати тук са истински. Истинска лисица.
Хора, препоръчвам ви, когато идвате на тази красота в този исторически парк, да бъдете с екскурзовод, за да ви разказва кое какво е. Или поне да си закупите книжка, която се предлага на входа и цената е 4 лева. Тук, където сега се насочвам, е стаята всъщност, която е направена с различни съкровища, които са открити в България. Това е Вълчановското съкровище, което е открито. Панагюрското съкровище, което е открито пак в България. Тук може да видите златния венец, който е намерен в България с златния меч. Това е Боровското съкровище. Хора, тук са репликите на намереното злато в България. Тук вече се качвам към втория етаж, където има стая, направена с картини, които са нарисувани от наши български художници, които са като реалистични. Ще се опитам да ви ги покажа набързо. Уникални са, наистина. Всяка една е супер реалистична и огромна. Последната молитва, когато всъщност 26 зелграфски мъченика в края на 23 век избира смъртта в името на вярата. Уникална картина. Ти патриарх Евтимий. Уникална картина. Тук с всяка следваща картина стават все по-яки и все по-красиви. Супер реалистично. Видите Спартак начело на въставниците, как е нарисувано. Михаил Войн е български светец, който е живял по нашите земи през 21 век. Бил е добър човек, смел войн и благочестив християнин. Ето тук са всички тези картини, които всъщност ви снимах и ви показах. Тук, понеже имаме супер много кадри и това ще е втора част от нашия влог. Тук има такива колички за деца. 10 лева, 15 минути и си карат. Сватба! Някой се е излъгал. Някой се е излъгал. Те са превяли. Тук е имало сватба. Тук се оставят монетки, който иска. И пак цялата сграда е от мрамор. Излизайки от сградата, се насочваме отново към различните къщички. Ще изрежа всъщност от видеото и ще ви покажа една малка част на по-бързи кадри, защото са супер много. Всеки път си харесвам най-странните къщи. Да, тук пак виждаме къщички, които са супер интересно направени. Отново, както може да видите,
Пуда. Всяка една къща е интересна по свой начин и красива по свой начин, както и при хората. Всеки е красив по свой начин. Тук влизаме в тази. Която е много яка. Предполагам, тук са яли. И тук са спали. Показвам ви ги вън. Те са супер еднакви отвътре. Тук са се правили неолитни игри. Показвам набързо. За какво става въпрос? Супер голяма красота. Пак къщичка. Мале, тая ме изплаши. Абонираме се за канала, ако ви е харесал историческия парк, както и видеята, които правя. Даваме по един палец нагоре, за да ми помогнете видеята да стигат до по-голяма аудитория. И се даваме по една камбанка, за да получаваме известия. Това е от историческия парк. Много е красиво, много е готино. Препоръчвам ви го. 35 лева е входа, пак казвам. Вече сме към табелата, към изхода. Тръгваме си. Надявам се влога да ви е харесал. Чао от мен!